Здравейте, приятели! Днес е шестата част от нашата поредица въпроси на децата към Елиазар. Продължаваме с въпросите на Сияйна. Но преди това да попитаме, би ли ни споделил, Петю, защо децата избраха твоята фондация, за да зададат своите въпроси? Значи ние нищо не избираме. Има един действащ Бог и учител. Той избира, той чрез тях задава въпросите, защото обича душите им, сродни въпроси, които са сродни с тях. Той отговаря и тях ги няма, и мене няма, обаче ние сме тук и т.н. Интересно е. Да. Присъстваме, обаче отсъстваме и Бог си върши делото. Той знае как. Защо учителя избра тук те да открият своите отговори? Защото той знае къде е удобно мястото да ги даде. Защото той действа и в нас се чувства добре. При нас е станало естествено такива въпроси отгоре години, не вече около 42 години. Да не говорим, че преди това и се занимавах. Ти ми сподели, че учителя може би още от времето, когато е бил тук на земята, е започнало, може би, тази поредица се загадва. Имало идея за деца, за майките, за сестрите, събирал ги, но сега е дошло по-гъсто време и въпросите са по-гъсти. И пак учителя се продължава делото и си върши. Той непрекъснато не спира да работи. Още. Да, благодаря ти. Започваме с вълшебните въпроси на Сияйна. Ето и първият въпрос. В Агарта има ли ги книгите на Елиазарко? Ако ги няма, искам да ги изпратим. Задържа. Първо ще кажа някои други неща. Значи, за Агарта още. Няма реалност, която да не е дълбоко в човека. Агарта, безкрая, мистерията. Някои мислят, че Агарта е далече, но концентрираната Божия мисъл унищожава време, пространство, света и влиза в Агарта с лекота. Концентрираната мисъл е действие на самия Бог. Цяла наука, тук няма да я обяснявам, но това става с позволение на Бога и Учителя. Концентрираната Божия мисъл, атлантите я наричат Белия вихър. Нещо още малко. Концентрацията е ключ за проникване във всички светове и в Агарта. Тоест Бог прониква в себе си. Когато си реално в Бога, Той ти дава концентрацията. Самата концентрация е Бог в действие, но има важно условие. Да си овладял ума, змията. Въпросът е дали има книгите. Имам 4 много близки същества от Агарта. Те знаят за моите книги и участват в тях. Единият е Азира, посветен от Агарта. Нещо ще кажа за Агарта. Това е скритата прародина, част от скритата прародина. Това е херметичен център с велико сияние отвътре. Тук живеят проникновени духове с дълбока Божия природа. Те пазят древните предания. Една част съм ги изнесъл в старците. Тези духове са се освободили от тъмнината и особено от капана на светлината. Те са образ на древната същност на Бога. Тук дълбоко извисените учат другите избрани в дълбините на себепознанието. В Кабала това е наречено първичното знание. Тук Бог е направил жилище в тях, в себе си. И те са едно. Говорил съм за Агарта много, това е много така дълга тема. Тук се сещам нещо друго, че в Агарта има едно правило. Очисти себе си напълно и ще постигнеш всички желания. Защото в смисъл такъв желанията вече бъдат желания на твоята висша душа, означава желание на Бога. И тогава всички тези контакти са правилни, чисти, естествени. И примерно казвам ти, днес тръгваме за Сириус, тръгваме, няма, утре няма защо, но въпросът е тези неща са изпълнени, не е лесно, от друга страна пък е лесно, като вървиш постепенно по този път, то накрая става естествено. Така че всеки ще може след време, но не с ума и с въображението си, с духа. Но има условия, както казах. За децата това постижимо ли е, което казваш ти? За деца е още по-лесно, докато не са обременени, обаче пак ако учителя ръководи, пази телата и позволи, тогава е лесно. Да.
Втория въпрос на Сияйна. Защо старците са 24, а аз от 25 ли съм? Да. Значи, това са 24 велики епохи на човечеството. После ще видим какво тя влага. Но когато то се е погубвало и завръщало в прародината, като след всяко погубване и разрушение се е извисяло по един тотално чист дух, който е ставал старец. Това е бил есенцията на съответната епоха, концентрата. Така старците са нещо над боговете. Има много същества, между другото, над боговете, които не знаят хората. Значи нещо над боговете. Това нещо е тотално завръщане в безкрая и в древността. Тя казва, защо аз 25? Това означава, че тя има силна връзка с Христос, който се подготвя за 25-я старец. Според учителя, тя сияйна влиза в аурата на Христос, но има отношение и към другите старци. Такава е, тя е широко скорена. Това е така. Това е според учителя за нея. Да. Третия въпрос. А има ли нулев старец? Да. Поредният дълбок въпрос на тази душа. Върховната нула е върховното нищо, самия абсолют. Това е негова идея. Върховен старец. Самия абсолют. Тук той е само идея, защото той надминава абсолютно всичко и неизречено. Тук, във върховната нула, изчезват всички пророчества, защото в него няма пророчества, няма събития, няма явления. В човека има 3 дълбинни присъствия и едно велико върховно отсъствие. Безкраят, мистерията е абсолюта. Абсолюта като отсъствие, като нула. Към абсолюта се приближаваме само с отсъствие. При Бога е друго. Само с отсъствие с нулата. И така нулата ще се завърне някога в нулата. Тук между другото се сещам. Тук ставаш нищо, на нищото нищо не може да влияе. Нито лоши мисли, нито положителни мисли, нито духовни мисли, но това е висока степен. Това върховно нищо, нулата, е прапроизхода. Само условно може да го наречем нулев старец, защото той надминава понятията. И затова учителя казва, живота няма произход. Той има начало, но няма произход. В абсолюта няма начало и край. Бог е създаден като алфа и омега, като условно начало, но прасъществото абсолюта е безначалие, абсолютна неизречимост. В известен смисъл върховен прастарец, но той понятие не му подхожда съвсем. Върховното нищо е абсолютът, прасъществото. Да. Той е потос. А 24-те старци, тогава те са като изрази на негови същности, които носи той в себе си ли? Той е озрял в тях чрез това, че те са го приели тотално. Той е озрял в тях. Да. Другите са приемали Бога, но примерно има разлика, както тот казва, има жреци 50%, има жреци 75%, има жреци, както самият от 100%. Това са степени на работа върху себе си, но и зато има такива разлики, нали? В тяхната мъдрост? И в мъдрост в развитие степени. А в присъствието им има ли разлика? И в присъствието им има. И при шаманите има друг вид старци, те са много интересни. Между другото, може би не се чуло, че има чакра елен, костенурка, мечка. Да. И последната най-висока. Те го научиха, да. Гарва, много. Както и да е, пък другите. Да. Четвъртия въпрос на Сияйна. Колко са независимите старци? Колко? От какво не зависят? Какво означава да зависиш? Първо, много са. Те са постигнали ниво над Божията воля. И не зависят от Бога. Но има едно изключение. Ако Бог поиска чрез абсолюта в себе си, тогава те заради тази любов, защото там е едно на това ниво, те слизат, вселяват се и учат хората и съществата, но те слизат без прераждане. Те са тотално освободени от сътворението, вселяват се. Понеже са същества на велика любов, те не зависят от любовта.
По-дълбоко. И при майстер Екарт има по-дълбока степен от любовта. Това е тоталното отреченост. Но трябва да се минал през любовта, както и да е. Тези старци не служат нито на Бога, нито на дявола, а само на самата свобода и на великата мистерия. Те са самата свобода и от видимото, и от невидимото. Но когато сърцевината на любовта ги призове, те знаят, че това е един особен лъч от Абсолюта и те слизат да му служат, както казах, чрез вселяване, а не чрез прераждане. И от милиони години те са отвъд материята, дори не ценят и диаманта, защото е заключено същество. Какво същество е независимия старец, пита тя. Това е същество, което е същество, което е успяло да види вътре в битието на Бога нещо от великата мистерия на Абсолюта. Надраснало е погледа на Бога. Това е пряко и дълбинно видение в Бога и отвъд Бога. От тук идва понятието и названието старец. Старците са велика прасвобода. И едно уточнение. Не истината ги е направила свободни, а Абсолюта. И може би стигаме до смирението. Или... Да, ще прочета. Исках да попитам, Бог може да кажеш нещо. А в какви моменти Бог може да ги призове? Да си позволи да ги призове? В какви... Старците? Да, чрез Абсолюта в себе си. Чрез Абсолюта в себе си. Там никой не може да... В какви моменти това може да стане? Той избира. Да. Той там е по-бързо от моменти, по-бързо от мига, по-бързо от светлината, по-бързо от мисълта. И те откликват мигновено? Да. Те решават веднага, защото знаят сърцевината какво означава. Те са излязли от там. Да, благодаря ти. И искам да ти споделя и да споделя пред нашите приятели един коментар от Сияйна по случай рожденият ти ден, твоята годишнина. Майка и Мария споделя, гледаме видеото и чета за 70 годишнината и казвам, Елиазарко е роден преди 70 години. Сияйна се обръща с учуден поглед и пита, но как же? Он мудрец. Мъдреците не се раждат. Раждат ли се мъдреците? Ами, привидно. Изглеждат мъдреци, действат. Нали, всъщност те знаят дълбоко, че Той им помага, Той действа. Да. Бог ги прави мъдри да изглеждат, Бог ги прави да изглеждат силни, някой път ги прави слаби. Аз съм споделял. И двата варианта са Бог. Слабостта в нас е Бог, където изпитва слабостта ни. Как мислим за другия човек, когато сме слаби, дали сме благородни, когато сме силни, пък какво правим с силата. Все е Той и ако във всеки миг виждаш Бога във всяка ситуация, Той ще се открива и ще издига и ще така, защото Той е във всяка ситуация. То няма ситуация, в която да не е отзад Той. Няма миг. Сега ще издаваме книга за мига. Да. Страхотна книга. А когато ти каза, когато си слаб, Бог гледа какво ще направиш, какво ще избереш. Да, как мислиш в слабостта си, как се смиряваш, например? Как ставаш по-кротък, как приемаш, нали, защото Той те прави, за да се видиш, нали, за да можеш после пък да оцениш силата по-мъдро и да оцениш Бога и да почнеш да... Всичко, което ти дава е Той. И един вид как го приемаш. Всичко. Ние тук сме слязли, за да изработим отношение към Него и Учителя. Номер 1 задача. Тоест, когато сме в сила, на нас не е лесно да постъпим добре, но когато сме в слабост... Може да злоупотребим, както много хора със силата злоупотребяват и тя ще се обърне срещу тях. А когато си в слабост, да постъпиш добре, какво се иска? Ами, да я приемеш със смирение, да благодариш и Той после ти я маха и да възкача. Да. И двете са ценни. И да. Се е Той. Но е тънкост, когато си в слабост, че пък отново те наблюдава. Тънко е, не е за всеки. Да. И имаме въпрос от предния път, от януари. Пътя към смирението и най-вече разликата между смирението и овчедушието. Значи дълга тема, тук съм кратък. Значи смирението е сила, овчедушието е слабост. До смирението се е стигало с воля и по Божия воля. Овчедушието е покорност без разбиране. Смирението е дълбинно вътрешно отношение към Бога, осъзнато. И Христос слезе да учи, казва, че е смирението. Смирението изпълнява Божията воля и затова е ключ към мъдростта.
а овчедушието е от ума, то е неразбиране. Мярката на смирение човек е, че той никога не прави зло и никога не допуска лошите мисли. Има и други мерки, но едната от тях е, той е неспособен. Отделно дето не е способен да се ядосва, то е друго, но става просто, че той не може да направи зло. В него не съществува поради смирение, защото постигнал е дълбоко единство. Ако човек е реално смирен, той никога не търси почет и уважение от другите. Друга мярка. Той е в Бога, а овчедушието е в света. Той като знае, че е одобрен от Бога, как може да искаш други да те одобри? Освен той, одобрение от Бога, пак трябва да си скромен и смирен. И даже има една такава тънкост, ако в смирение каже аз съм смирен, нещо вече е изгубено. Както ако кажеш на някой, аз те обичам, аз те приемам напълно. Произнесъл си, Бог ще постави на изпит пък. Той е приемащия, той е любящия, той е смирение в тебе. Много тънкости имат нещата, но в смирението цяла книга сме издали и след време пак ще имам какво да допълня, но така, между другото. Да, ти дълбоките въпроси ги разглеждаш при нашите приятели от Портал 12, които работят си отдайно за душите и учителя вече повече от 8 години и поздравяваме ги от сърце. Да, аз за тях и други дълбоки неща. Те даже не знаят какво подготвям и по принцип решихме да не казвам какви интереса, но подготвям нещо много дълбоко, както и да е. Да. Ами, благодаря ти за този отговор и имаме въпрос за следващия път, който ти одобри. И аз ще го прочета сега. Когато родителят забелязва у детето отрицателни качества или негативни прояви, какъв следва да бъде подходът му, за да не се спъне правилното развитие на детето и за да не се изгуби неговото чисто доверие? Ще можеш да ни кажеш нещо в следващия път по този въпрос? Да. Иначе никакво осъждане, никакво дълбоко приемане и в един момент любовта пробива, приемането пробива. Някой път може да е съвсем друг метод. Другия път ще го добре. И следващият месец да споменем, че ще ни гостува Александър на 6 години от Холандия със своите въпроси и ще прочетем един от тях. Какво е Бог? Той скала ли или камък? Има и други въпроси, но отговора на Елиазар на този и други въпроси следващият ни разговор и благодарим на всички за отделеното внимание, време и благодарим до скоро. Интересно е камъка, той е втвърдено нищо пък, всичко е в нищо. Да, ще му отговоря. Да, мъдростта пробива навсякъде и може да видим скрития Бог на всичко. Има такива мъдреци, канара, скала, но Бог ги е направил, нали? Всичко е Негово. А те какво учат в тази канара и скала? Ами, устоя. Устоя тайната неизменност, която е без показ, нали? Защото тя не трябва да е с показ. Ако е с показ, ще се наруши. Он е скрития устой, който при всички условия се верят на Бога, хората нека си говорят. Ти го знаеш насаме. Но ще му отговорим. Те не сте, може би, на третия въпроса плюс този. Да. Ами, благодаря ти. И аз.